В много медии току-що се появи новината, че Софийски градски съд е прекратил делото срещу Благомир Коцев. Трябва да уточним две неща във връзка с тази новина. Първо, Софийски градски съд най-накрая прогледна, че той не е изначално компетентен да разглежда делото срещу Благомир Коцев, защото не може да има производство срещу неизвестен депутат, както твърдеше прокуратурата, и Софийски градски съд месеци наред приемаше, че това е напълно допустимо и в реда на нещата. По-големия проблем обаче е, че по този начин, с прекратяването пред себе си, Софийски градски съд преклудира възможността да бъде разгледана мярката за неотклонение на Благомир Коцев за държане под стража. Преди 2 седмици адвокатът на Благомир Коцев подаде искане да бъде преразгледана мярката му за задържане под стража, защото вече се намираме в съдебна фаза и няма как Благомир Коцев да пречи на събирането на доказателства или да влияе на свидетели, което беше оправданието до момента при събиране на доказателствата, за да бъде държан в ареста.